Добър вечер, драги зрители! Вие сте в централната емисия на Евровелчев ТВ. Аз съм Виктор Симов, това е Кирил Николов. Водещите теми в тази емисия са: Европейският съюз агитира българския президент да смени пола си. Тази агитация цели да се създаде по-добра приемственост за българското ЛГБТК общество. Гала лъсне гола. Има ли силикон в циците? Освен това, започва сезонът на абитюрентските балове. Едно голямо прахосване на пари или празненство за цял живот. Гост в нашето студио е собственичката на столичната дискотека Гига Мега Турбо Фолк Плаза, която се намира в София, и нейната собственичка се казва Петя Петрова, която по-добре ще ни запознае с условията за балуващите. Добър вечер, госпожо Петрова. Добре дошла в нашото студио. Добър вечер, добре заварила. Искаме да ви попитаме няколко въпроса по отношение на баловете. Първи от тях е: как се подготвяте ви от бранша на дискотеките? Основно подготвяме ценоразписа. Какво ще рече това? Ценоразписът е абсолютно достъпен за доходите на средностатистическото българско семейство, бих казала. Уточнете, моля. Точно в нашата дискотека цената на едно сапаре варира около 2000 лева. Госпожо, това не е ли твърде скъпо за едно средностатистическо българско семейство? Извинете, и аз имам деца да храня. Нека да преминем към следващия въпрос. Има ли културни личности, които имат участие във вашата дискотека? Разбира се, всички видни български изпълнители са гостували при нас. Преслава, семейство Стораро, Константин. Ти си само 8 клас. Знаете. Галена. Всички. Искам да ни разкажете за някое скандално събитие от предишните години. Скандални събития много. От последната година се сещам за масовия побой на зрелостници от Търговско-банковата гимназия в София. Но това не е нищо в сравнение с извращенията, на които аз съм била свидетел последните години. Shit, ти спил кръвта! Давай за 20! Извинявам се за късната намеса. И отнасям своите извинения. Ощадете! Не бъде човек с тази. Кое е най-баналното нещо, което се среща при българските младежи? Бих казала, в последно време е на мода носенето на Цезар Пачоти. Доколкото знам, цената е около 18 000 евро, но абсолютно достъпно за всички. Много ви благодарим за това интервю, госпожо Петрова. И аз ви благодаря. Моля, посетете нашата дискотека Гига Мега Ултра Фолк Плаза за най-щурите купонджии. А сега, пряко включване от нашия репортер Марк Георгиев, който се намира в епицентъра на абитюрентските забавления. Марк, думата е твоя. Ще ви е изшиваната американизация с ипаха тази държава. Добър вечер, драги зрители! Ние сме от Евровелчев ТВ. Включваме се директно в разгара на абитурентския сезон. Както виждате, около нас тържествуват и бушуват всички членове на българската ученическа младеж по случай края на своя ученически път. Атмосферата е наистина Това е един абсолютен специмен на български зрелостник. Нека му зададем няколко въпроса. Добър вечер, господине! Ние сме от Евровелчев ТВ. Мога ли да... Намалете музиката! Намалете музиката, бате. Какво искаш? Мога ли да задам няколко въпроса? Аз съм от Евровелчев ТВ. Мурат! Да, бе. Еса. Добър вечер! Добър вечер, драго ми. Как се казвате? Армани Гучи Арманов. Гучи Арманов.
Ерманов се казва. Как прекарахте своя абитуриентски бал, Гучо Ерманов? Не питай, лата, много се разбихме. Така не съм се разбивал от години, човек. Това беше уникално нещо. Уникално, много яко. Много яко Прекрасно, беше. прекрасно. Употребявали ли сте алкохол, тъй като виждам, че шофирате? Не бе, аз като тупам не пия. Аха, разбирам. Не съм пил. Не. Днешният ден маркира края на вашия ученически път. Вие имате ли някакви планове за своето бъдеще? Например, бихте ли следвали в университет? Бихте ли продължили своето образование? Слушай сега, брат, аз много дълго съм го мислил. Това верно е сериозен въпрос, ама аз си мислех, че искам психология да следвам. Но то наистина е много интересна наука. Е така, като говориш с някого, да знаеш зад очите му какво се случва, нали? Да ти кажа честно, разбрах, че това нещо университета е един голям скам. Една голяма пирамида на схема и най-отгоре имаш Сорос. Евреите. Много ясно, разбира се. Но да, разбрах го това и да разбрах, човек, че аз общо взето трябва самостоятелно да направя човек от себе си, че не ми трябва такива стари институции, дето се опитват общо взето да ме направят в следващия работник. Абсолютно. Да. И затова съм решил тук с братлето, мислим бизнеси, мислим сега с чай, кафе, нещо да продаваме, пускаме в Инстаграм неща, да, дропшипинг, това и те ще потръгнат нещата, човек, и общо взето се виждам като предприемач в бъдещето. Разбирам. Да. А в семейен план имате ли някакви планове? Слушай са, аз съм млад човек. Имах си една и ние много дълго време бяхме заедно, много любов, знаеш как е. Знам. И аз едва ли не си мислех, че с това момиче на млади години ще се изнасяме, ще направим семейство, ама разбрах, човек, че лоялна жена няма. Такова нещо не съществува. Всичките ще искат нещо друго, колкото и да им даваш. Абсолютно. Да. И общо взето не се виждам да ставам семейен, поне не скоро. Кой знае, може би някой ден ще срещна някаква и ще създам семейство, ама те всичките, разбираш си, са минати по 100 пъти. То вече няма чисти. Съвсем естествено, да. Един последен въпрос, тъй като виждам, че сте зает човек. Много ясно. Вие смятате ли, че абитуриентските балове са едно безсмислено прахосване на пари, както ги определят някои хора? Прахосване, слушай са. То си е изживяване, парите се харчат, хвърлят се, ама след това и водката се лее, нали, знаеш как, аз съм абитурент, нали, не съм тук Бил Гейтс все още, напълно си заслужава това е едно изживяване, дето ти е заведнъж повече, това нещо няма как да се случи. Разбирам, да. И напълно си заслужава, всеки млад човек трябва да го изживее това. Една възможност имаш и не трябва да я прахосваш сега. Какво ще се стискаш, какво ще се скрънзиш за едни пари, дето ще ги почнеш утре работа и ще ги направиш за 2 месеца. Моля те. Напълно не съм съгласен с това мнение, че някакво си прахосване на пари. Добре. Благодаря ви за това интервю, наистина. Много ясно, разбира се. Както виждате, драги зрители, светлото бъдеще на нашата майка България. Обратно към вас в студиото. Дами и господа, вие може да не вярвате, че новините, които ви показахме, са достоверни. Но една бърза проверка в интернет може да покаже, че те, напротив, са истина. Дали всъщност е истина или се лъжа, това зависи от медиите, които са ги създали. А ние от Евровелчев ТВ искаме да си изразим позицията по тези проблеми. Абитуриентските балове са едно много хубаво събитие, което трябва да бъде отбелязано. Дали всъщност си заслужава това прахосване на пари, е въпрос, на който могат да отговорят единствено хората, правещи го. Ние като граждани на Република България трябва да си зададем няколко въпроса. Дали всъщност
медиите си вършат работата като хората и как един човек трябва да се забавлява. Благодарим за вниманието. Гала Снего. Има ли цици в градите? Гала Снего. Гала Снего. Европейския съюз агитира българския президент. Общност. Мега турбо ултра Не спирай. Фолк плаза. фолк плаза. Включваме се директно от... Опа. Викси, Гала лъснала ли е гола? Добре, стой там. Ама не, Млъкни. Иви. Аз съм Виктор Симов, вие сте... Добре ли ще го сбържим? Има ли силикон в циците? Има ли силикон в циците? Паузирай ми. Има ли силикон в градите? Не сме стигали до тук до сега. Аз не знам какво става.